разликата между емоционално самодостатъчна и самодостатъчна съм си. Казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да се свързват дълбоко със себе си, да променят изначалните си състояния и така да променят своя живот. Каква е разликата между двете? Когато сме в енергията на самодостатъчна съм си, ние излъчваме никой не ми трябва, аз си мога и сама. Това е когато сме били малки, по някакъв начин не са ни обърнали внимание и не сме си казали, добре, мога си и сама. И тази програма е продължила да съществува. А какво значи емоционално самодостатъчна? Значи аз не завися от емоциите на другия човек. Свързвам се с него, но не завися от неговите емоции. И тогава аз мога да се свържа и да имам взаимоотношения. Но когато аз съм си самодостатъчна, тогава никой не ми трябва. Аз излъчвам в полето, никой не ми трябва. Така че, скъпи дами, бъдете самостоятелни и емоционално самодостатъчни. Защото детската позиция и нараненото малко момиченце ви пречи да привлечете желаната любов. Ако сте готови да приключите опитността, да върнете всички душевни фрагментални частички от вашето детство към вас, измити, чисти, презаредени, и да повярвате, че вие сте емоционално самодостатъчни, но можете да позволите свързване с друг човек, пишете ми да работим заедно.